Сега, хора, ще ви науча да избягате от баба Грани. Не, всъщност ще ви покажа нещо от баба Грани. Вижте. Сега. Нали клякам и едновременно дискаме всичките. Ей това. После издавате звук на бабата или направо продължавате, ако няма. И тук влизате, добре, доближавате. Вижте, нали съм станал и съм клекнал, трябва да дойдете тук към черното, който виждате и да тиснете който човека стана. Ето. Ето вижте какво стана. Кой ще кажеш ти? Паднах. Уау, човече, вижте. Дори там има. Там не е изход. Сега ще ви, който види моето видео, ще го направи спокойно. Добре хора, надявам се да ви харесал.